Здравейте! Някога чудили сте се, кои са най-богатите икономики на планетата? В това видео ще разгледаме 25-те най-богати страни за 2023 година. Останете до край и ще разберете нашата страна как и къде се намира на световната икономическа карта. Така че затягайте коланите и да започваме. Има между 186 и 195 държави в света през 2023 година, в зависимост от това кого питате. В този случай ние ще попитаме Обединените нации, тъй като те изглеждат доста уважавани и се справят добре с цялата тази статистика, така че нека да разгледаме 25-те най-големи икономики в света. Номер 1. Съединените американски щати. Днес определено най-голямата икономика в света са Съединените американски щати. Те държат титлата за най-богатата и могъща държава в човешката история. Най-голям принос има секторът на услугите, които включват финансите, недвижимите имоти и застраховането. Също така, знаете ли, че спортната промишленост е по-голяма от брутния вътрешен продукт на повече от половината страни на Земята? Достигайки 75 милиарда годишно, което поставя пред данните за брутен вътрешен продукт на страни като Ливан, Уругвай и Люксембург. Номер 2. Китай. По петите на САЩ е Китай, страна, която е чудото на 21 век. Нейната бърза индустриализация е отговорна за изваждането на над 1 милиард души от глобалната бедност. Това, което изгради страната, за да може да поеме този растеж, е толкова бърз, че през последните 3 години направи толкова, колкото Съединените щати направиха през целия 20 век. Номер 3. Япония. Япония е третата по големина икономика в света. Въпреки, че всъщност не направи нищо през последните 30 години, страната наистина остаря и се конкурира зле с новите си азиатски съперници. Номер 4. Германия. Германия е икономическата сила на Европейския съюз. Те правят страхотни коли, страхотни магистрали, но най-важното е, че те са световен лидер в зоологическите градини и те имат повече зоологически градини, отколкото останалата част от цяла Европа, взети всички заедно. Номер 5. Великобритания. Великобритания – държавата на чаят, кралското семейство и Биг Бен. Икономиката на Обединеното кралство се движи от големия сектор на услугите, особено в финансите, застраховането и бизнес услугите. Номер 6. Индия. Индия е друга страна, чийто икономически растеж доведе до измъкването на милиони хора от абсолютна бедност. Икономиката на Индия е смесица от традиционно селско земеделие и занаяти, заедно с процъфтяваща модерна индустрия и механизирано селско стопанство. Това е определение за икономика в преход. Над половината част от населението му все още работи в селското стопанство, но дори с огромния си растеж и огромното население, икономиката все още е малка в сравнение, например, с щата Калифорния. Номер 7. Франция. Франция. Туризмът е важна индустрия и получава най-много посетители, от която да е друга страна по света всяка година. Франция е смесена икономика, която има много частни и получастни предприятия в разнообразен набор от индустрии. Въпреки това, все още има силно участие на правителството в някои ключови сектори, като отбраната и производството на електроенергия. Номер 8. Италия. Италия е 8-та по големина икономика в света. Това е и 3-та по големина икономика в еврозоната. Икономиката и нивото на развитие на Италия варират значително в зависимост от региона. С по-развита индустриална икономическа на север и слабо развити южни региони. Номер 9. Канада. Канада е 9-та по големина икономика в света. Канада има добре развит сектор за добив на енергия, с 3-те по големина в света доказани запаси от петрол. Канада също има впечатляващи производствени и обслужващи сектори, базирани предимно в градски райони близо до границата с САЩ. Тя се е развила до голяма степен успоредно с най-голямата икономика в света, а именно САЩ. Номер 10. Южна Корея.
Южна Корея има икономика с висок растеж, въпреки че този път бумът изглежда се подхранва от производство на малки коли, мобилни телефони и професионални геймъри. Номер 11. Русия. Русия е икономика, която е изненадващо малка в сравнение с това колко внимание получава. Боли не боли, това е истина. Страната зависи основно от добива на природни ресурси. Номер 12. Бразилия. Бразилия е известна с корупционни скандали на високо ниво и износът на кафе. Номер 13. Австралия. Австралия е тази страна, която е дом на най-богата популация от хора в света и е известна със своите животински видове, които искат да ви отровят или изядат. Номер 14. Испания. Испания е туристическа дестинация, където има бикове и също така там се намира най-голямото производство на зехтин в световен мащаб. Номер 15. Мексико. Мексико поддържа разнообразен износ, включително потребителска електроника, авточасти, както и петролни и селскостопански продукти. Но според някои оценки, ако трябваше да включите незаконни транзакции в цифрите, нейната икономика щеше да бъде повече от на Южна Корея, като 10-та по големина икономика в света. Номер 16. Индонезия. Индонезия е бързо развиваща се икономика, която използва своите природни ресурси като солидна основа за изграждане на все по-разнообразна икономика. Номер 17. Нидерландия. Нидерландия е място на лалета и преработка на петрол. Номер 18. Саудитска Арабия. Саудитска Арабия е дом на най-високата сграда в света и най-печелившата компания Saudi Aramco, която генерира печалби по-големи от Apple, Amazon и Google взети заедно. Номер 19. Турция. Турция е първата държава в нашия списък, която пада под $1 трилион. Едни от основните индустрии включват електроника, нефтохимическа промишленост и автомобилостроене. Номер 20. Швейцария. Швейцария е производител на скъпи часовници, шоколадови бомбони и съмнителни банкови политики. Номер 21. Полша. Полша е най-големият производител на видеоигри в Европа. Номер 22. Швеция. Швеция е най-щедрата страна в света с над 1% от нейния брутен вътрешен продукт, съставен от дарения и също така е най-големият притежател на севернокорейски държавен дълг. Номер 23. Белгия. Белгия е дом на най-големия пазар на шоколад в света и разбира се на съмнителни корупционни схеми. Номер 24. Тайланд. Тайланд е единствената страна в Югоизточна Азия, която никога не е била колонизирана от Европа. И това е страната вдъхновила Red Bull. Всъщност Австрия е родното място на Red Bull, но това е тема за друго видео. Номер 25. Ирландия. Ирландия – страната на уискито, бира Гинес и празникът Хелоуин. Също така, много големи технологични компании, като Apple, Google и Twitter, са преместили седалищата си, за да избегнат по-високите данъци. Държавата предлага 12,5% корпоративен данък прямо САЩ, който е 21%. И сега нека поговорим малко за нашата страна. България е с брутен вътрешен продукт от $89 милиарда за изминалата година. И това се равнява на едва 0,04% от световната икономика според Световната банка. Боли не боли, това е истината. Страната ни се класира чак на 71-во място по брутен вътрешен продукт, където на предходни позиции преди нас се класират държави като Гватемала, Оман и Куба. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Не забравяйте да го споделите със съседите и вашето куче. Харесайте видеото и се абонирайте за канала Скамбанката, за да ви излиза още ексклузивно съдържание. Също така в Instagram и Facebook качваме още образователно съдържание, така че може да хвърлите по един поглед и да се абонирате. Аз бях Златко Кешев, довиждане и до следващия път.